Was kızı tokadı. Walking is a pooch. What can be up in that? Took fun. It's not the last time I can blame what you catch on TV. Как застала. Си му дал шоколад на това коте. Си му дал чипс от целия кошка. И батла чипс. Пляс, пляс. И бай, ти как набил опити на телефон. Котка рецидив на бит фотографии. Скасаем обаче. Хм-хм-хм-хм.